Здравейте с въпросите, скъпи приятели. Емил Илиев, въпрос, който е свързан с това, възможно ли е автомобилите от Формула 1 да бъдат с възобновяемо гориво след движението на Себастиан Фетел на Силвестон по време на Гран Пи на Великобритания. Видяхме как се случва това. Аз мисля, че и във Франция с 100 годишния Астън Мартин също направи подобен тип демонстрация Себастиан Фетел. Да, възможно е и ще бъде задължително. Реално 2026 година автомобилите във Формула 1 ще се движат с така наречените въглеродно неутрални горива, с горива, които ще бъдат изкуствено синтезирани, и ако изобщо изхвърлят в атмосферата при горенето в цилиндрите някакъв въглероден двуокис, той ще бъде в по-малки количества от този, който са изсмукали въпросните компании при синтеза на горивата. Много се говори сега за синтетичните горива. Знаете, германците още по време на Втората световна война са правили подобен тип горива, извличайки, създавайки ги от въглища, които имат в изобилие. Така че това не е нещо, което чак толкова много трябва да ни изненадва. В списанието подробно сме разказали за това, което прави Пади Уол. Не случайно Пади беше част от една от последните конференции при изграждането на правилата за 2026 година. Със сигурност това е един от пътищата за развитие на цялата автомобилна индустрия, на авиационната индустрия в бъдеще. Просто това нещо ще се случи. Сега, двигателите вероятно също ще претърпят промени и всичко останало, но това е бъдещето на Формула 1. Синтетичните горива вече няма никакво съмнение. И просто това ще е един тласък за развитие на тази наука, на тази технология. В момента те са изключително скъпи, правят се така много екзотични опити и различни, но постепенно, когато всички тези процеси се индустриализират, заедно с напълно електрическите автомобили за градовете, в някаква степен това ще бъде бъдещето на транспорта. Така че Формула 1 трябва, за да запази и лидерската си позиция в технологично отношение, да бъде авангард в това отношение, и ще бъде. Те нещата са изяснени, компаниите работят, сега вече какви ще са изискванията към самите горива, те първо ще научим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.